знам дали часа е удобен, 5 часа в петък. За някой явно, че не е, щом не могат да дойдат. Започваме с тази кратка лекция. Горе-долу един час ще ви отнеме. След което имаме половин час за въпроси и не повече, тъй като след това има и друго занятие вътре. Казвам се Александър Илиев, професор доктор съм, преподавател в три университета. Единият е НАТФИС Кръстьо Сарафов, вторият е Пловдивски университет и третият е Карнеги Мелон на Съединени щати. Занимавам се с това, което виждате на стената, откакто съм роден. Но максимално сериозно, след като разбрах какво искам да стане с мен самия, и от тогава нататък разработвам това и съм го превърнал в система, която се оказва полезна и за други хора. На първо място, това е една система, която е диалог очи в очи. Тя не може да бъде предаване, препредавана. Има вариант на онлайн обучение, който, разбира се, изисква много по-голям ресурс от човека, който се занимава онлайн с това. Това изисква 52 седмици, всяка седмица той получава по 30 минути и трябва да се развива всеки ден да прави по нещо в тази посока. Мисъл в мисъл означава, че и човека мисли лично, и аз мисля заедно с него, и душа в душа, тъй като това е най-важното общуване. Ако няма душа в работата, която правим заедно, нищо няма да се получи. За какво точно става дума? Думата себереализация, знаете какво означава, да реализирам себе си по най-добрия начин в живота. И понеже за сега нямаме, както се казва, умрял имейл, нито 100% доказателства за това, че се връщаме отново в същата форма, в този свят, това, че се разпадаме на елементи, то е известно и е доказано и доказуемо, но дали се връщаме или не се връщаме, все още не е известно. Единственото, което притежаваме на този свят, това е времето, което живеем. Ние се раждаме в един определен ден, от тук нататък неопределен е нашия край. Но цялото време, което е пред нас, то е нашия най-голям актив. С други думи, от думата актив идва от латинското actus или действие. Тоест ние може да действаме така, че да превърнем това нещо в актив, а не в пасив. И в края на живота си да се чудим дали това беше всичко, което трябваше да преживеем. И в тази система се прави пълна преоценка на нашите възможности, на първо място. Нашите възможности са неограничени. Сетете се за всички хора, които са живели преди нас на Земята и са постигнали много. Не забравяйте за Стивън Хокинг, който ни напусна преди около седмица. Неговите възможности са били ограничени физически, но умствено по никакъв начин. Вие знаете, че ума е онова, което мога да развивам до края на живота си. Тялото отпада, тялото губи своите качества. Мога да се развивам, да бъда най-добрия, мога да бъда мистър мускул, мистър вселена, най-добрия акробат в света, танцор, жонглер, но всичко това е до време. Единствено, което няма граница в неговото развитие, това е нашия ум, нашата мисъл. Така че на първо място трябва да направим преоценка на нашите възможности и да набележим един ясен и конкретен план как да преустроим целия си живот, ако желаем. Много хора не са попаднали точно на мястото си, някои искат да сменят професия, поприще и искат да живеят на друго ниво, материално, душевно или духовно ниво. Много хора искат да сменят своя партньор в живота или искат да напуснат мястото, което пребивават и да отидат на друго място. И те не намират начини, не намират методи за това. Когато човек премине такъв етап на осмислене, когато мине по този процес, по тази система, той намира ясни отговори на тези въпроси. Тоест той знае какво да направи, че това да се случи. И в такъв смисъл може да се постигнат всички ваши цели, всичко, което сте си помечтали. Тъй като всичко това, което в момента притежаваме тук, този пот, това нещо, тавана, вашите дрехи, вашите деца, всичко това е било плод на вашата мисъл. В един хубав ден вие сте го реализирали. Как е станало това? Като сте планирали това. Много рядко нещата стават случайно. Повечето пъти ние самите ги предизвикваме. Или нашия живот е такъв, какъвто го направим самите ние. Няма друг кой да ни го направи.
Никой друг не е така заинтересован живота да ни е качествен, отколкото самите ние. И целите биха могли да бъдат от нашето здраве, личното ни здраве и нашето семейство. Това е най-близкият кръг. Здравето е вътре в мен и аз от мен зависи какво ще бъде моето здраве, както и моето семейство. Аз съм активен член в семейството си. Ако съм пасивен, няма нищо да зависи от мен. До кариера и реализация на всяка една от вашите мечти. По този начин човек се реализира и материализира своите идеали. Следващия слайд. Целият този процес преминава през 4 нива. Вие сега може да научите доста неща, но преминавайки реално процеса, ако желаете, ако имате необходимост от това и ако имате възможности да го направите, вие ще преминете през 4 нива, ако работите с мен. Първото ниво се нарича «Аз имам». Винаги човек, за да не бута мостовете зад гърба си, трябва да разбере какво той лично притежава. Например, аз в момента имам като багаж 3 дипломи за висше образование. Имам множество специализации на различни места в света, имам сертификати, написани статии, написани книги, изработени филми, създадени спектакли, проведени експедиции. Тоест, моята автобиография, това е онова, което аз имам. Част от тези неща са активни, някои от тях не са активни. Например, част от представленията вече не се играят, които съм поставил през живота си. Част от ролите, които съм играл, отдавна не са активни. Но филмите продължават да са активни, тъй като те са зафиксирани вече. Дипломите, които имам, те също са активни. Ако аз не работя по някой от дипломите си, например, първата ми диплома е инженерна и тя ми е потребвала до сега само веднъж в живота за нещо. Но тя е някакъв вид актив, който за сега стои на задна линия. Но ние трябва да преценим в първия ни разговор, кои от тези неща могат да ми свършат работа. Но те трябва да и да се опишат на първо, като първа точка от нашите занимания. Така че в началото ние трябва да разберем какви активи притежавате вие. Кои от тези неща може да бъде използвано като актив. Защото ако то не върши никаква работа, това е като кола на трупчета пред гаража. И от тук нататък диалога между мен и вас, тогава ако вие пожелаете да направите това нещо или ако вие самите тръгнете да правите такъв анализ на живота си, трябва да бъде кое от това аз всъщност използвам. Например, в съвременността е модерно да се събират две неща. Едното е дипломи от множество курсове, а другото е инициации при майстори някъде в чужбина. Второто си го позволяват богатите хора, а средната класа първата част. Например, има хора, които са изкарали 100 курса. Ако вие ги попитате тези курсове как точно им помагат в живота, те трудно ще ви отговорят. Това е като колекция от капачки или турбички за повръщане или колекция от жокери от карти. Неща, които е трудно да докажем. Да, те наистина нещо развиват в мен. Те ме правят по-осъзнат, по-смислен, но някаква пряка полза няма от това. Например, тази зала, ако тя не се използва, и всеки ден се чисти, тя ще изглежда пак така. Но от нея няма да има някаква обществена полза. Каква е ползата от това, което вие изкарахте и което направихте? Ето това трябва да се оцени и как това, което сте научили, да даде принадена стойност във вашия живот. От морален до материален план. Второто нещо е, трябва да се направи една ясна оценка в какво до сега сте успели. Това показва, че вие сте имали правилни идеи, правилни решения и правилно сте ги реализирали. Ако едно от тези три неща не е било правилно и резултата нямаше да бъде правилен. Когато се прави тази оценка, всеки един от вас ще запише собственоръчно на базата на моите въпроси в какво точно е успял. И явно, че този метод, това нещо, в което той е успял, той може да бъде приложен и на други места. Например, ако някой успее да скочи 4 метра, представете си да прескочи 4 метра летва, той може да научи и следващия как да го прави. Ако това не е въпрос на някакви свръхестествени възможности. Хора, които правят телекинеза, е трудно да научат други хора. Хора, които правят безкръвна хирургия, също е. Или, например, които с медитация местят столове или нещо друго правят, е трудно да научат другите хора. Но ние говорим тук за прости неща, които биха могли да бъдат научени. Или комбинация от прости неща, които изглежда сложни, но след което
те стават и прости. Ако погледнете тези детски рисунки, те са основата на онова, което ние наричаме живопис. Тези деца започват от тук, а могат да стигнат до нивото на Леонардо, на Ван Гог и на всички останали. Въпрос на прости стъпки, с които достигнат до това място. Къде обективно се намирате сега? Правим една пълна оценка на цялото ваше материално, морално и духовно имущество. Пълна като инвентаризация. Естествено, че такъв един разговор предполага абсолютна конфиденциалност. С други думи, аз след това се затварям и това нещо, което съм получил, то е само при вас и само при мен. В момента, който приключим всичко това, аз изтривам всичко от компютъра си и го притежавате само вие. Тоест, вие си отговаряте на въпроса, какво притежавате всъщност вие? Какви активи? Материални активи, на каква заплата работите? Колко изкарвате на час? Може ли да бъде повече? На колко работи работите или само на една? Доколко това е сигурно или не е сигурно? Защото утре, като ви уволнят, може да не намерите дълго време втора работа, това да бъде фатално за вас. Ето на тези въпроси ние отговаряме достатъчно бързо и смислено. И ако ползвам, например, в материалния план думите на Рокфелер, той казва, ако нямате достатъчно пари, започнете бизнес. Ако нямате никакви пари, започнете бизнес веднага. Този човек може да му вярваме, тъй като той е постигнал много. Изобщо всички тези съвети, които ще чуете от мен, са взети от хора, които са постигнали това. Аз самия съм постигнал достатъчно много неща, за да мога и аз да ви съветвам. И няма стъпка, която да не съм минал в живота си. Тоест, аз ще споделям и моя опит, прекия опит и косвения опит, който имам чрез четене на книги, запознанство, обучение и така нататък. И следващия въпрос е, къде искате да стигнете в най-близко време? Ние трябва да уточним кое е това най-близко време. С други думи, трябва да поставим някакъв срок. И трябва да определим мястото, до където искаме да стигнем. Ако човека си постави една далечна точка като цел, неизпълнима днес, тя утре може да бъде изпълнима. При всички възражения, дали американците са кацнали на Луната и не, има достатъчно доказателства за това. И явно, че тази далечна точка е възможна. Следващата мисия ще бъде до Марс. И от тук нататък вече следват следващите планети. Понякога човекът на по-ниска възраст, например, ако е дете на 5 годинки, казва, аз ще отида от тук до там. Отивайки до там, той е гордо, че е направил тази крачка. Но целта, когато е поставена точно, аз вече знам какво искам да постигна. Цел, която не се вижда, няма как да бъде улучена. И затова тя трябва да бъде видяна и абсолютно точно определена. Представете си, че имате 600 стрели, разбирайте 600 дни от живота си и имате една единствена цел. Ако вие не определите точно, вие ще стреляте на посоки и я попадне една стрела в целта, я не попадне. Представете си, че сте затворени в един куп, може да стреляте нагоре, наляво, надясно, напред, назад, надолу и винаги някъде по-вляво, по-вдясно, по-нагоре, по-надолу, по-напред и по-назад от целта. И може да не я оцелите. Такава цел има такава метафора, че все едно да се опиташ да ловиш с кърфица бръмчаща муха, която и не я и чуваш, в тъмна стая. Такава е възможността да ловиш онова, което ти желаеш да постигнеш, ако целта не е ясно определена. Второто нещо, втория компонент, това е, че аз трябва да се поставя срок. Иначе това е несериозно. Дори в училище ни учат на това. Знаете, че сте имали задачи за решение, домашни работи и срокът е до утре или до 3 дни. След това се явявате на някакъв изпит. Отново имате срок. Започвате да работите. Началника първата работа, която да ви даде е какво имате да правите, как да го направите и до кога трябва да свършите това. Ние трябва да приложим тези прости мерки към собствения си живот. Защото, както вече ни е ясно на всички, той за сега поне е в един екземпляр. Продължаваме напред. Втората стъпка към тази част аз имам или господар на промяната е осмислене на всичко, което се е случило до сега. Вие ще видите колко много падения и колко много възходи имате. Колкото сте по-успешни хората, толкова повече възходите ще бъдат в пъти повече от паденията. Но понякога след много падения идва много рязък възход,
когато човек акумулира много сила. Защо се нарича това първо ниво господар на промяната? Защото има такава известна мисъл на един от най-големите майстори в обучението по продажби, бизнес и управление на времето, Брайан Трейси, той казва, бъдете господари на промяната, а не нейна жертва. Със сигурност всеки един от вас знае добре, че животът непрекъснато се променя. Това, което днес, например, държа в ръката си, след 4 години ще бъде смешен телефон. Той се променя с дни, не с години. Помните, преди 30 години телефонията каква е била? Трябваше да се приберем вкъщи, за да говорим с някого. Днес това е цялата информация на света в моя джоб. Каквото пожелая, мога да видя кое къде, как се намира, то ме опътва, то ме води, то ми мери пулса, аз мога да се вижда с него като в огледало. То запомня всичко това, което аз имам да му кажа. Ето сега тук един от присъстващите ми каза, че има програма, чрез която се записва всеки разговор на аудио по телефона, след което аз си го изслушам и не е нужно да помня нещо. И му казвам, да, кажи ми го и след малко аз знам за какво става дума. Тоест такива апликации и програми има навсякъде. Тоест живота се променя. Нашата задача е обаче ние да бъдем на пулса на променящия си живот. И ние да бъдем господари на тази промяна, а не да чакаме нещо да се случи. В тази връзка ние трябва да видим какво трябва да направим, за да решим нашите проблеми. Думичката проблем, знаете, че има негативен оттенък. Проблем означава нещо със знак минус. Ако погледнем обаче проблема от друга гледна точка, ние разбираме, че проблемът може да бъде разгледан като нещо, което е с променлив знак. Може да бъде плюс, може да бъде минус. Аз мога да го разгледам като ситуация. Представете си, че така го разглеждам. В тази ситуация аз бих решил така или иначе. А мога да го превърна и в знак плюс, ако аз го видя като предизвикателство. Точно този подход се научава в работата по тази система. Как да превръщам проблемите си първо в ситуация и второ като нещо като приключение, като нещо, което дори налива в мен адреналин и аз искам да го реша, аз мога да го реша. И затова думичката проблем, тя е свързана с една цяла теория, възникнала в началото на 20 век. Това е теорията на Маслоу, който говори за пирамида или дърво на проблемите. Най-вече е дърво на проблемите. Дървото на проблемите представлява няколко корена на проблема. Нагоре има стебло и множество разклонения, но крайен брой разклонения. И той счита, че ако отсечем дървото от корена, това е първият метод. Втория начин е да режем листата, докато дървото не изсъхне. Да ликвидираме проблемите или в корен, или част по част. Разбира се, подходът, който аз предлагам, е вече от 21 век. Ние се обръщаме с гръб към проблемите. И веднага си задаваме въпроса, какви са възможностите? Вместо дърво на проблемите, ние виждаме океан от възможности. Ако някой счита, че няма възможност в определена ситуация, само вдишва въздуха отвън и вижда колко въздух има. Той стига за всички нас. Това е и първото на възможностите. Човекът, гледайки неограничения брой възможности, а не крайния брой части на проблема, е решил всички основни проблеми в своя живот. Сега ние вече сме на топло, облечени сме, а не сме съблечени, както нашите предци. Има какво да ядем, веднага може да си го вземем, влизаме в магазина, знаем как да събираме средствата си, знаем как да се отнасяме един с друг. Освен това няма войни, поне при нас. Ние така сме решили да няма войни и все по-малко войни има. Тоест ние започваме да регулираме нашия живот все по-добре и по-добре. Ето за това ние ще видим кои проблеми как могат да бъдат решени. Ще се види безкрайния океан от възможности, а не само проблема като такъв. Всеки един от големите проблеми пред вас може да бъде решен, както твърди един от големите мислители и философи, Буда, той казва, всеки един проблем може да бъде решен за 24 часа. Стига човек да разбере неговата същина. Разбира същността му, намираш начина и го решаваш.
Кои дейности ви носят най-много морално и материално удовлетворение? Това е абсолютно откровен разговор и вие трябва да ги запишете тези дейности. Трябва да се абстрахирате от това, сега работя тук или сега живея така, защото няма защото. Представете си, че имате всички възможности. Имате вълшебна пръчка и казвате да, това най-много ми харесва да го правя. Това, ако го правя 24 часа, прекрасно. Ако го правя до края на живота си, идеално. Ако нищо не ми плащат за него, пак би го правил. Това е онова, към което човек е добре да пренасочи живота си. Аз след като завърших казармата на 20 годишна възраст, започнах да правя само това, което аз искам. След което приключи периода. По този начин приключи целият период на робство на някакви други идеи. Аз започнах да реализирам нещата, които аз искам, а не нещата, които трябва да се реализират заради някой друг. Не нещата, които друг иска, а които аз искам. И се старая, и също и като педагог, тук има и мои студенти, те може да потвърдят, се старая да давам неща, които да имат желание хората да ги правят. Това означава, че те ще искат да го направят. Понякога се налага да направят нещо против своята воля, но след това те разбират смисъла на своите усилия. Тези дейности те трябва да бъдат записани и да се види начина как да бъдат реализирани. Това би било проблем, ако не правя това, което искам. Това е голям проблем, ако не правя това, което искам. Тогава трябва да се сменя място, хора, професия. Също и този Буда казва, ако местността или хората погубват душата, опустошават душата, трябва да бъдат напуснати. И затова се изисква кураж, един път, правя го и отивам там, където желая да бъда. Следващ слайд. Целеполагането е онова, за което коментирахме, да изберем вярната цел. Това момиченце, както гледате, тази мишена е встрани от него. То няма да улучи тази мишена, която е видимата. Тя най-вероятно ще улучи онази невидима мишена, която ние виждаме. Но ние виждаме тази мишена и правилното е да целим тази, която виждаме ние. Тя каква цел има, нас не ни интересува. Нарочно съм подбрал такава фотография. Трябва да открием и определим проблемите и липсите. Какво е проблем и каква липса имам аз, за да постигна този проблем? Какво ми трябва? Представете си, че искате в най-плоския и елементарен план материал, искате да си купите кола. Вие имате 2000 лева, искате да купите кола 5000 лева. И виждате, че липсата е 3000 лева. Как ще я набавите? Има хиляди варианти за това. Неограничен брой възможности. Казвам първите, които се изпречват пред ума ми. Номер едно, тегля кредит. И така за определено време изплащам колата. Но аз вече я карам. Събирам от баба, дядо, чичо, вуйчо, кака, стринка, братчеда и трима племеници по 100 лева и тези 3000 гил и я плащам в кеш. Вече само на тях дължа това. Продавам нещо, което струва 3000 или повече от 3000 лева и си купувам колата. Начини много. Някога хората се давали тялото си под наем, за да получат това, което желаят. Хващали се на работа и той казва, добре, аз ще купя тази кола, работодателя, но ти ще ми работиш 5 години безплатно. Той казва, добре, аз без тая кола не мога. Представете си, има и такива случаи. Тоест решение на този въпрос има милиони. Ние трябва да изберем едно, което е най-близко до нас. Или комбинирано от няколко решения. Когато ние разберем какви са вашите проблеми, заедно, ние откриваме кои са липсите и как тези липси да бъдат попълнени. Съставяне на логичен и изпълним план за тяхното преодоляване и скоростно запълване. По думата план разбирате, че е нещо написано точка по точка. Ясно и категорично. Никакви общи фрази. Например, трябва да си вдигна самочувствието. Как? Точно какво правя? Самочувствието с какво се мери? Няма такъв уред самочувствиомер, нали, с който стрелката да се отклони и да даде 10 вместо 15 вместо 10 някакви чертички. Няма мерна единица. Затова такива абстрактни неща ние няма да решаваме. Самочувствието е продукт на вътрешно усещане на човек. А той се усеща вътрешно добре тогава, когато е уверен в себе си. А увереността става чрез продуктивни действия. Когато аз правя това, това, това и ми се получава това, което правя, моето самочувствие веднага се вдига нагоре. Представете си един човек, който копае улицата и вие му поискате съвет от това, което той в момента прави.
Той ще ви каже най-добрия съвет и ще има такова самочувствие, все едно, че е президента на Република България. И го питате нещо за самолетите. Той е един от 10-те най-добри пилоти в света в момента. Сега като не е действащ пилот, може би му е свалил малко гарда, но на каквото се качи, той го подкарва. Затова самочувствието е това, което аз самия правя. За да стане тази работа, аз скоростно трябва да запълня липсите. Когато няма липси, аз стъпвам на здрава почва и моето самочувствие на мястото си. Аз правя това, което искам. И изготвяне на персонална стратегия на успеха. За да успеете това нещо, трябва да има стратегия. Не само план. Планът е онова, което правя ден след ден. Но стратегията означава да видя далечната цел, да видя през какви места трябва да мина, колко завоя трябва да направя. Пътя никога не е прав. Ако искате, тръгнете по най-бързата магистрала в България, то Асла и друга няма, но тръгвате София-Бургас, нали? Води се, че всичко това е магистрала. Вижте колко много завои има, колко изкачвания, колко слизания. Уж е права линия на картата, или там виждаме една чупка или две, но все пак има много извивки. Стратегията е как да взема тези завои, къде да намаля, къде да тръгна, къде да спра, как да ми стигне горивото до там и как да не объркам пътя. Защото дори на магистрала човек може да свърне, да тръгне по някаква друга бележка над пътя, някаква друга табелка и да отпраши за Димитровград, за Казанлък или в някаква друга посока, която изобщо не е неговата. Целта е да се стигне точно в Бургас. По този начин ние определяме целите в своя живот. Следващата точка, с която ще се запознаете, ако изберете да работите в тази система, това е опредметяване. На първо място трябва да създадем едно лично печелившо изречение. Кое е това, което като си го казвам за себе си, то ще ме води напред. Давам примери за такива лични печеливши изречения. Всички познавате фирмата за маратонки и спортно облекло Nike. Те използват една мисъл. Престанете да занимавате света с вашите идеи, просто ги направете. Just do it. Това е лозунга на тази фирма. И по този начин те печелят повече клиенти. На Coca-Cola е просто мотото. Те казват Enjoy Coca-Cola. Радвай се с Coca-Cola. Или кефи се на Coca-Cola, казано на по-тротуарен език. Всяка една от фирмите има свой така наречен слоган или мото или крилато изречение, фраза. Тази фраза не е нужно вие да измисляте, вие трябва просто да я поставите там. Тя може да не бъде ваше творчество. Тези думички, които вече казах, някой други е казал преди Coca-Cola и преди Nike. Но те работят. Кое е ново изречение, което работи за вас? Това е нещо като ваша лична мантра, ако вярвате изобщо в мантрите. Тези думички, които като си ги казвам всеки ден, аз съм пълен с енергия, жизнен и винаги успявам. Каквото и да похвана, винаги успявам. След което трябва да се конструира един нов подход от най-доброто, което е постигнато до сега. Ние написахме в предната глава, която беше аз, ако помните, аз имам, сега темата е аз искам. За да стъпя на път със сърце, както се казва, аз трябва да видя как от това най-добро да конструирам нещо ново. Представете си, че аз имам една сграда, която е от 40 000 тухли, еди колко си кубика бетон, толкова керамиди и така нататък. Аз развалям тази сграда понемислено. Подреждам всичко това и виждам какво друго мога да построя от това. Какви липси имам и как да запълня тези липси срочно. Представете си, че сградата на моя живот до сега е била сам 2 етажа. Аз искам да построя 40 етажа на гостъргач. Това възможно ли е? Естествено, че е възможно. Има ли хора, които са тръгнали от село и са станали президенти на държава, императори и прочее и прочее? Колкото искате такива примери. Как са го постигнали те? Какво са имали те в ръцете си? Аз, например, пазя в моя архив една първа заповед за назначение. Парите, които съм получил за първи път в живота си, като заплата, са били 50 лева на месец. Нали си представяте колко пъти съм увеличил до сега моята заплата? Над 300 пъти.
Някой може да каже, това е невъзможно. Не, напротив, това е възможно. И аз съм най-малкият пример за това. Има ли хора, които печелят милиарди? Те от милиарди ли са започнали? Или са self-made, както се казва. И това е само в тази елементарна, най-проста сфера, наречена материална сфера. Да не говорим за душевно богатство, да не говорим за духовно развитие на хората, как всеки един човек започва от едно малко, просто семейство, хората са примерно работници или селени, и еднъж човекът получава такова образование, така се самообразова и до там стига, че след това той самия става академик, начало на нови движения в литература и така нататък и така нататък. Примери колкото искате. Това са примери не с други хора, а примери с самите вас. И ония човек е човек и вие сте човек. При това вие живеете след него. Всичко това, което той е направил, може да бъде изучено, приложено, успешно и накрая да получите още по-добър резултат от него. Практическа проверка на новата стратегия, това означава, че за седмица или две всичко това се проверява дали работи така, както е замислено. Естествено, че тези проверки, даже в строителството има строителен надзор. Това са хора, които проверяват дали това, което е проектирано, наистина, действително се случва така. Ако има някакви проблеми, те се решават веднага, така че сградата да стане, а не да се събори. Така и за сградата на вашия живот. И аз ви давам инструменти, с които вие да знаете как това нещо да се случи, а не как да не се случи. Инструмент е за укрепване на волята и концентрацията до окончателно изпълнение на плана. Артур Шопенхауер има една блестяща книга, която е основа на съвременната философия и тя се казва «Светът като воля и представа». Светът, в който живее, е комбинация само от две неща, според него – воля и представа. Ако аз имам воля, но нямам представа какво направя, просто си ушка на нивата, дори къде не стигам. Обратно, имам представа, но нямам воля. И представата си остава една празна фантазия. Когато волята и представата са адекватни, тогава моята воля е ракетата носител, с която представата достига до своята цел. Това е първата част. Има начини, с които аз да подкрепя волята си, да се накарам всеки ден да правя това, което искам да направя. Значи думата трябва е дума на волята, а искам е думата на сърцето. Аз искам това, аз искам това. Аз искам да живея с този човек, искам да живея в тези условия. Но трябва да направя това и това, за да живея с този човек, да живея с тези условия. Аз искам да се занимавам с това, но аз трябва да направя това, това и това, за да се занимавам точно с това. Именно затова волята се оказва най-тънката струна, по която трябва да премина, за да отида оттатък. А оттатък е живота, в който искам аз да живея. Тук е живота, в който в момента живея. Другото нещо е концентрация. Думата концентрация е латинска, съсредоточаване е на български. Това означава, когато трябва да се събера. Не разбирате сега, ако моите мисли летят и аз ако нямам тези слайдове и ако не знам какво искам да кажа, аз ще ви говоря общи приказки за времето, за политически неща, за мачове, за какво ли не може да си говорим. Но вие няма да получите онова, за което сте дошли. Язък за времето, което прекарахте. Язък за времето, което сте прекарали в живота ви, ако вие нямате правила на концентрация, ако вие вярно не определите онова, с което да се занимавате този час, не забравяйте, че само един час качествена работа може да ви доведе до резултат, който изобщо не сте и предполагали. В сферата на бизнеса се казва, че една минута планиране е толкова, колкото 10 часа усилена работа. Само една минутка планиране. Продължаваме напред. Защо наричаме този втори етап или второ ниво път със сърце? Има една велика мисъл на Карлос Кастанеда, че трябва да се стъпи на път със сърце. Тогава всичко става лесно, елегантно. Когато пътя ви има сърце, където усеща, че вашето сърце е на този път. Вие самите искате това. Това означава аз да желая това, което правим. Преобразуването на личното в друг ред и система е следващата ни работа. След като разбрахме какво точно искаме да направим, ние трябва да го преобразуваме в много строен ред и система. Нали? Не мислите, че тази сграда е построена от керамидите надолу. Тя се строи по точно определен ред.
И хората, които разписват това в архитектурата, те са изключително важни. Те създават системата, по която сградата да бъде построена правилно. Иначе тя пада върху нашите глави. Така се срива и нашия живот върху главите ни, ако реда и системата на неговото живеене в определени периоди не е правилно. Вие сигурно сте били потърпевши на такива периоди, където нещата са се сривали върху вас. Вие не сте контролирали нещата, а те са ви контролирали. Или сте виждали много, ако вие сте щастливци и това не се е случвало с вас, по една или по друга причина, сте виждали колко много други хора гафят, тъй като живеят безсистемно и безредно. Самата думичка космос на старогръцки означава ред. Хаос значи безредие. Така че всеки иска да съгради своя микрокосмос, тъй че да има в него смисъл. Нататък, идеята е тази система и този ред да водят към по-добри финансови и духовни резултати едновременно. Всеки иска да живее по-добре, да има реално благоденствие в неговия живот, да си позволява това, което му трябва, а не това, което може в този момент. И духовните резултати трябва да бъдат също на такова ниво, на каквото той си мечтае. Надали някой от вас не е мечтал да бъде световно известен, поне за част от своя живот. Има ли хора, които са световно известни? Да. Щом съм си мечтал това, значи не съм направил достатъчно, за да бъда такъв. Другите хора са направили достатъчно, за да бъдат такива. И тук може да поставим точка. Няма смисъл да продължаваме. Най-простият начин е да видя какво тези хора са направили и аз да правя същото, подобно или онова, взимайки от тях идеи, онова, което е достатъчно и необходимо, за да получа този същия резултат. Проверка на системата и промени, ако нещо от нея не работи добре. Тази система, която създаваме заедно, е добре да я проверим. И то веднага. Практически, кое не работи добре, кое работи добре, кое е за мен, кое не е за мен и кои неща аз трябва да ги направя като за мен, защото без тях, ако те са изключително важни за системата, за да работи, без тях няма как да стане. Например, един от моите приятели е създал едно голямо екоселище. В това екоселище той от началото си забранява да ползва бетон. И иска да го изгради без бетон. Разбира се, има къщи на село, които са без бетон. Но конструкцията, която той изобретява, се оказва, че без бетон не може. И той допуска този малък компромис, само основите да са бетон. Но вече колони и всичко останало е само камък, дърво, стъкло, стъклена вата. Само с природни материали. Че дори на върха на всяка от къщите има един кристал, който е изключително важен за такава екологична къща, планински кристал. Даже аз съм ги донесъл тия кристали от Тибет. И разбирате как този човек си решава проблема. Значи той вижда, че не работи добре това, никой няма да му приеме скиците и чертежите. Не може къща на два етажа да няма здрава бетонна основа. Днес има в пъти по-здрави материали, отколкото преди е имало. Другият въпрос е, че един скъпо струващ строеж, само от камък, е по-здрав от кой да е бетонен строеж. И това доказват всички от тези големи стари сгради, които ние виждаме навсякъде по света и археологически обекти. Но за да се построи това нещо, изисква много по-голямо финансиране. С парите, с които е разполагал той, това се оказва невъзможно. Минаваме на следващия слайд. И третата част от това второ ниво се нарича преустройство. Прехвърляне на време, ресурси и пари от работа с ниска успеваемост към дейности с високи резултати. Ние трябва да направим точен анализ как нашите активи да ги ползваме максимално активно. Кои от нещата ни носят добри резултати, кои слаби и кои отлични. Идеята е да прехвърлим всички пари, време и ресурси там, където има отлични резултати. Ако вие направите анализ на времето, което прекарвате през деня и действията, които имате през деня, ви ще видите, че само 20% от вашите усилия носят 80% от вашите приходи, от вашата радост, щастие и прочие. Само 20%. Една пета от времето. Ако вие работите 10 часа на ден, само за 2 часа вие свършвате онова голямо и важно нещо, за което вие сте предназначени този живот. Всички останали вие работите или ангария, или с много ниски резултати. Нашата задача е да определим кои са тези 20%.
които ви носят 80% удовлетворение и средства. Да се концентрирате само върху тях и да прибавим нови 20% от този ранг. Това е единственият начин да постигнете повече резултати. Всичко друго е тъпкане на едно място. Както се казва, със същите действия ще постигнете същите резултати. Просто трябва да се променят действията. Тогава човек трябва да се научи и да си постави за цел да умее да казва не на определени предложения. Да не бъде момче или момиче за всичко, а да се концентрира върху това, което наистина съставлява цел на неговия живот. Всичко останало трябва да отпадне или да отиде в страни. Тук трябва човек добре да прецени коя дейност е полезна нему и коя е обществена полезна дейност. Кои от обществени полезните дейности помагат и на него или това е просто кръвоснабдяване на хиляди хора, които я са достойни за това и я не са достойни. Ето тази преоценка на дейностите трябва да бъде направена и ще бъде направена, ако вие приемете да се занимавате с това с мен. Нататък. Определяне на областите, в които сте най-щастливи и най-удовлетворени. Тези области ще ни подскажат към какво да се насочим и как тези области да ни дадат такъв плюс, че ние едновременно с това да бъдем, да постигаме и високи резултати. Как от това, което имаме най-голямо удоволствие, да постигаме високи резултати. За всяко нещо има метод, за всяко нещо има вариант как това нещо да стане. Минаваме напред. Третото ниво се нарича аз мога или струна над бездна. Тук нарекал съм това ниво струна над бездна по великата мисъл на Николай Рьорих, който казва, ако ви попитат как да минем през живота си, отговорете като по струна над бездна. Внимателно, стремително и красиво. Когато човек се намира над струна над бездна, той прави само това, което може. Защото ако не може, той пада в бездната. И си представяте, там имаме точно определени действия, които да извършим, че да минем от точка А до точка Б. Ако аз вървя, построена на бездна. И затова ние трябва да определим какво всъщност можем днес. И какво мога да постигна след време. Как да постигна това нещо след време. По какъв начин, как да планирам така, че след една година и това, след три години да мога и това. Разликата между успешния и неуспешния човек е в едно изречение. Успешният човек казва, как мога да си го позволя. Неуспешният не мога да си го позволя. Разбирате разликата. Ако ние намерим начина как да си позволим едно нещо, как да можем това след време, естествено, че то може и да се случи, то може и да се реализира. На първо място ние трябва да опростим своя живот. Както разбрахте, тези 80%, които не ни носят удовлетворение и така нататък, но трябва да ги извършваме, е добре да ги възложим на други, за които това е приоритет, които те обичат да го правят. На първо място трябва да възложим задачи на други. Да ги делегираме към други хора. Кой е списъка на задачите? Кой е списъка на хората? Всичко се прави абсолютно конкретно. Пешо, Стоянчо, Цецка, Драганка, аз написам, правя това действие, се прехвърля към този. Това към онзи. Не забравяйте, че вие или трябва да дадете дял от вашата морална и материална печалба на този човек, или трябва да имате дълг към него. Той не е длъжен да направи това. Тогава си направете сметка. Ако вие правите тези действия до сега, ако аз ги прехвърля на друг човек, аз ще му дължа това, но това е в пъти по-малко от това, което аз ще спечеля от новите действия. От това, че съм вече стъпил на път със сърце и тръгвам в правилната посока. Събиране на няколко дейности в една чрез опростяване и елиминиране. Нали знаете, че ако ставате сутрин от кревата и вие трябва да си съберете вещите в чантата, ако ги събирате една по една от различни части на стаята, за едно време ще ги съберете. Ако вие направите един кръг и минете през вещите, за друго време ще ги съберете. Някой път знаете, когато бързате, как човек притиснат от времето прави неадекватни действия. Слага си шапката, после я маха, след което обува той панталон, вижда, че е наопаки и така нататък. Може би две трети от времето му отива на празно и той по-скоро закъснява, отколкото
да успява да се включи във времето. Затова ако той планира, само за 10 секунди планира кое след кое да направи и следва своя план, той ще успее. Например, за разлика от много така съвременни младежи, аз съм бил в казарма, от друго време съм, тъй като съм бил в такава рота, нашия норматив беше 6 секунди облечен и строен на пътеката. Ако това не става, остави наново, докато и последния не се включи в този норматив. Разбирате, че това е невъзможно в момента, в който се постави като задача. Ние започнахме от 20 секунди тренировките. След което се свежат, айде сега, другата седмица, 18 секунди. Стои старшината с един хронометър и ни мери времето. И стигнахме до 6 секунди. Накрая на 45 дни, така наречено индивидуално обучение. И приключихме. От тук нататък до края на казармата всичко ставаше за 6 секунди. Явно, че и това може да се натренира. Може би има някои хора, които свръхзвукови за 4 секунди се обличат, но нашата рота трябваше да бъде такава. Разбирате какви възможности има човека. Както казва Йордан Радичков, човека е невероятен каиш. Той всичко може да понесе. Опростяването и елиминирането означава да видя как определена дейност може да бъде компресирана, за по-кратко време да стане. Така са създадени и машините. Нима днес леките коли се пипат от хора, може би сте виждали поточни линии на леки коли, където хората само наблюдават процеса, в който някакъв робот успява да направи това. Когато Джералд Форд пое управлението на Америка, той даде за пример своя дядо, който е неговия девиз е демократизира автомобила. Той създава първия конвейер, където един само затяга левия мигач, другия затяга десния мигач. Те се специализират и стават части от машината. След което вече по времето на Джералд Форд това нещо започва да го правят машини. А днес има заводи, които и доставки и всичко се прави автоматично. И има трима души, които контролират целия завод, който бълва и бълва и бълва продукция. Последното, което видях и наистина е изумително, това е една голяма пощенска станция в Китай, идеята до 2025 година всички да бъдат заменени, където няма никакъв човек. Човек застава пред един терминал и казва с думи: искам да изпратя писмо. След което се обажда глас: искате да изпратите писмо. И оттам нататък натиснете това, так. Натиснете посока, град, цък. И слагам. Всяко едно нещо си го казвам аз самия. Сложете писмото, сложете пратката, примерно 5 кг. Чуплива ли е? Да или не? Потвърдете. Да. Вие казахте, че е чуплива. Дали? Да. Натиснете вляво. Натискаш дясно? Не. Вие казахте, че е чуплива, но сега казахте не. И така нататък. От тук нататък тази пратка пада. Ако е чуплива, пада много меко, другата си пада нормално. Оттам нататък я поема една количка, я води на определено място, изсипва на определено място, тя пада на друго място, един компютър смята обема на пратката и тя се пакетира на място от машина и вижда къде точно да влезе в един камион, защото неговия обем е точен. Коя пратка къде да влезе, като един сложен 3D пъзъл, и оттук нататък камион отива и го доставя на друго място. И никой не работи в тази поща. Това са едни индукционни такива колички, които вървят по един пот, който е като това нещо на телефона ви. Просто върви насам, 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 насам и идва точно тук. Штрак и там си пада пратката. Виждате какви огромни възможности има човека в светлината на това, което казах. Опростяване и елиминиране. Така са отпаднали много хора от процеса те да къртят, те да чупят, те да слагат, те да лепят и прочее и прочее. И намаляване на енергията, стойността и времето за изпълнението им. Трябва да видим как да минимизираме нашите действия и нашата енергия. Защото иначе проблема става голям. Оказва се, че един човешки живот не е достатъчен за това. Ние искаме да направим много повече от това. И когато ние елиминираме тези неща и опростим нещата около себе си, ние виждаме как за по-кратко време това нещо да стане. Значи една от професията ми, аз съм режисьор и сега се върнах наскоро от Кипър, където за 15 дена трябваше да поставя цяла пиеса. Това ако го кажете на друг мой колега, професионален режисьор, той ще каже не, аз отказвам веднага. Милиони да ми дадат, аз не мога да го направя.
И аз съм се научил да го правя. Като пиесата беше достатъчно сериозна, тя беше събитие изобщо в Кипър. Посетено, даже казаха, че е нова страница в историята на кипърския театър и така нататък. Значи, възможно е да стане това. Аз още на първия ден поставих цялата пиеса, оттам нататък само я обработвах. Тоест, аз знаех точно как да направя това. Колко време ми е отнело да науча този подход и колко време ми е отнело да се подготвя за тази пиеса, това няма значение. Има значение, че аз свършвам определената работа. И по този начин човек компресира времето и успява да свърши много повече от това, което вършат другите хора. Не казвам обикновените, но и до някъде това е така, тъй като ти ставаш необикновен, твърде особен в лицето на другите хора. И нямаме нататък. Обновяване на целите, планиране от бял лист. Тук вече започваме да мислим с моливче обаче в ръката, или с химикалка, или на компютъра и казваме, ако аз започвам от абсолютна нула, нямам нищо, освен тези активи, които притежавам в момента. И трябва да започна живота си от нула. Какво бих правил? Как бих планирал живота си? Вие е добре да си отговорите на такъв въпрос у дома, като си седнете у дома. След 5 години къде бихте искали да бъдете? Колко свободно време искате да имате? Колко пари искате да имате в банката? Каква професия ще имате? С кого искате да живеете? Кои искате да бъдат вашите приятели? Тези приятели могат да бъдат Анджелина Джоли, Барак Обама, който вие пожелаете. След 5 години това е абсолютно възможно. Нима няма хора, нима самите тези Барак Обама, Анджелина Джоли и Брат Пит не са били обикновени хора в началото. Нима те са родени с ципи под ръцете и са почнали да летят веднага и се взимали тези астрономически хонорари, или Барак Обама с неговия съмнителен цвят на кожата е можел изобщо да си мечтае, че ще бъде някога президент на Америка. Те са тръгнали от тази нула, от която тръгваме и ние. Парче, месо. И това е. От тук нататък те са изградили себе си. Използвали са най-добрите начини, за да стигнат до това място, до което са стигнали днес. Какво бихте правили? С кого и къде? Какви умения трябва да придобиете, за да бъдете там? Всеки иска, нали, да прекара една незабравима нощ с брат Пит, ако е девойка, или с Анджелина Джоли, ако е мъж. Говорят сега напълно условно. Естествено, всеки си има свои идоли. Но кой си ти, че да прекараш нощта с този човек? Това трябва да се замислите. Какви качества има този човек, какви качества имам аз? Това ще ви се наложи да напишете на лист или на файл. И от тук нататък вие трябва да видите какво не ви достига, за да направите това. И как? Идеята е, че ние намираме начина как да постигнем точно това. Разбирате, че това е рязък завой в живота. Вие започвате да си отговаряте на най-важните въпроси, а не на екзистенциалния въпрос утре какво ще закусим. Той няма смисъл този въпрос. Каквото и да закусите, пак ще преживеете и този ден. Идеята е как да преживеем целия си живот. Оценка на това, което знаете до сега и на кое от него може да разчитате. За да направите този завой, да започнете да работите в тази посока, която действително искате да бъдете, която ще ви изпълва всеки ден и ще бъдете като влюбени в съдбата, живота, в себе си и в човека, който искате да бъдете влюбени, той ще бъде наистина до вас. Единственият начин е да знаете на какво може да разчитате от това, което знаете днес. Кои от нещата няма да ви свършат работа? Концентрирайте се само върху това, което вие наистина може да разчитате на него. Представете си, че искате да живеете в много здрава къща, а разполагате с една почти разпадаща се. На нея няма как да разчитате. Ето, например, днес с един от хората, които са тук, си говорихме за една къща на наш общ приятел, на която не може да се разчита. И е трябвало да се сложи допълнителна конструкция, да се усили, за да може той да разчита на тази къща. Иначе тя ще му падне на главата. Ако искате, после може да питате човека, той стои тук. Просто по случайност бяхме заедно и давам пример от това. Кое не бихте правили повече? Трябва да има точен списък. И трябва да видите как да не го правите това. Какво да правите, че да не правите точно това? Трябва да правите нещо друго на неговото място. Защото като го махнете, заева дупка. Как ще покрия тази дупка? Ако съм Йорданка Фандъкова, знам. Но в случая трябва да намеря как да асфалтирам, как да напълня това място.
Какво трябва да правя вместо това? Как да заменя нещо, което не е правилно, не е вярно, не е продуктивно, което ме разрушава, с нещо, което ме гради, което е продуктивно, което е правилно. Винаги има правилен и неправилен ход. Ние трябва да направим правилния ход. В какво да инвестираме енергия, време и пари от нула? Най-вероятно ще има и такива въпроси. Може би има нещо, в което трябва да тръгнете от нула. Например, на мен ми предстои да взема едно важно решение, т.е. аз вече съм го взел. Всеки петък от 8 до 10 аз трябва да инвестирам енергия, време и пари. И аз съм решил да направя това нещо. Аз съм убеден. И знам, че това е инвестиция от нула. Аз знам плюсовете на това нещо и знам това нещо къде ще ми изстреля. Много по-напред, отколкото съм в момента. И затова предприемам този ход. Разбира се, аз, както се казва, се затварям в една клетка. Всеки петък аз трябва да съм там, на това място и това да се случи или да пратя човек, който е достатъчно квалифициран, за да може да вземе моето място в този момент. От тук нататък избора е мой. Аз решавам, че трябва да направя това. В момента, който решите, това е като да тръгна да правя салто. Ако се откажа, си счупвам главата. Или врата, в най-добрия случай. Минаваме напред. И последната част от третото ниво, това е управление. Как да преформатираме ситуацията, в която се намираме? Аз ви помагам за това, ако ви изберете да работим заедно. Преформатиране означава, че това става вече по съвсем друг начин. Представете си тази сграда и аз решавам, че тук трябва да има една голяма бална зала и 6 туалетни. Това означава да гътна всичко, да усиля стени, покриви, тавани, носещи места и прочее. Това е възможно. Ако влезете в някоя много голяма църква, виждате над вас да виси един огромен купол. Как е направено? Чрез преустройство. Пълно преустройство. За да мога да управлявам нещата, аз трябва да ги преустроя. Те са устроени по един начин, но аз трябва да ги преустроя. Превръщане на събитието в проблем, ситуация, от която намираме изход и обязателно ще решим. Отново се връщаме на това, че когато преустроям нещата, отново се появяват проблеми. Аз трябва да ги преведа отново до ситуация, която обязателно ще реша. Няма начин да няма начин. Щом човек е намерил начин за всичко, някога ципа, който имате вие, е било просто във фантазията на някой. Е казал, глупости, няма да има копчета. Не може да няма копчета. Някога е имало само връзки, преплупвали се две части на това и човек се е връзвал. Той изобщо не е мислил, че може да има дупка и лик, копче, да е зашито нещо друго и така нататък. А копчета, между другото, се намират в палеолитната култура. Намерени са копчета с две дупки, които е явно за какво е трябвало да служат, в пещери. В Сирия, в една от пещерите, е намерено такова копче на почти 40 000 години. Включително и флейта на 70 000 години. Значи човекът е свирил нещо. Тази флейта и днес работи, тя е кост, от кост на животно. Така, нататък. Търсене на неограничения брой възможности. Отново се обръщаме, за да управляваме това, което искаме да направим новото. Търсим новите възможности за новото нещо. Нали? Почнахме от бял лист. До тук анализирахме, преди това анализирахме всичко. Но сега вече какво мога да направя от този старт, от пълна нула? Ако тръгна от пълна нула и пререшавам на ново живота си, какво бих могъл да направя? Представете си това нещо като в математиката. Вие сте решили задача номер 5. Следващия ден ви дават нова задача. Ето ви новата задача. Преформатирай живота си. Това е възможно. Много хора са започнали от нула. Може би това имат предвид хората, които казват, че това е ново прераждане на човек. Може би вие познавате хора, които са били едни и сега са съвършено други. Говоря в успешен план. А има хора, които се провалят. Те пак отпочват от нула, но по друг начин. Нататък, създаване на краткосрочен и дългосрочен сценарий на вашия бъдещ неудържим възход, просперитет и равновесие. По думата сценарий разбирайте план. План, правя това, постигам това до дата еди коя си. Тогава нещата вече са точни. Дори и тази сграда вече дадохме 100 пъти за пример и тя е имала пусков срок. Няма начин. Ако искаме да имаме резултат и да живеем в тази сграда и да живеем в сградата на собствения си живот, това е абсолютно задължително. И четвъртото, последно ниво,
Тук съм приготвил само един единствен слайд. Той се казва, аз правя или просто го направете. Вече ви казах тази мисъл, тя е казала също от Буда. Престанете да занимавате света със своите идеи, просто ги направете. Защото от думички, хиляди думи са казани, всеки обещава, казва, да, аз ще го направя, ще видиш. А когато почнеш да го правиш, нещата вече стават точни. Тук може да ползваме едно също велико изречение, което го е казал Конфуций, то е само от 6 думи. За мен е любимо, тъй като аз съм се опитал да го следвам през живота си. Изречението е просто. Чувам, забравям. Това бяха първите две думи. Виждам, запомням. Правя, разбирам. В момента, който правя едно нещо, аз започвам да разбирам как то функционира. И разбирам дали то е за мен или не е за мен. Още веднъж го казвам, чувам, забравям. Виждам, запомням. Правя, разбирам. Достигане на максимума чрез последователно прилагане на плана и непрекъснато самоусъвършенстване. Последователно прилагане на плана е да не се отказвам нито един ден. Защото един ден, ако се откажа, на другия ден плана се отказва от мен. И казва, ти закъсня ужасно, ужасно закъсня, както е в песента. Непрекъснатото самосъвършенстване е задължително, защото ако аз си остана на старото ниво, следващия ме задминава. Ние участваме в едно голямо състезание. Нашия живот е състезание. И вие знаете, когато не сте правили едно нещо, 10, 15, 30, 50 дни, една година, 5 години, колко трудно се връщате на него. Колко усилия ви трябва, за да се възстановите. От карането на колело и ролери до кое да е друго, сериозно, не физическо усилие. Ако трябва да запомните сега 5 формули по химия, в 8 клас това е било фасулска работа ми днес. Вие сте забравили основни неща в химията. Представете си, че ви се налага. И това е живото спасяващо. За някой ваш близък, камо ли за вас. А трябва да го запомните. Коя е формулата на еди кое съединение, което ще ми спаси живота? И като не направя съединението, си оставам без живот. Минаваме напред и... Не, извинявай. Така. И кои са тези навици и умения, с които мога да придобия още по-високи резултати? Един от навиците, които е добре човек да изгради, е ставане и лягане на време. Втори навик, който може да изгради, всеки ден да бъде във форма, да прави това, което го държи във форма. Мисловна, физическа, здраве, здравна форма. Може би е полезен навик всеки ден да уча по 40 думи английски език или китайски, там езика, който ми трябва. Това означава, че аз след това ще ползвам този език. Пред мен се отваря океан от възможности. Само знанието на един език означава отваряне на врата към друг свят. Ако ще да е цигански език. Ако работя с цигани, е добре да знам този език. Ако работя с китайци, добре да знам китайския. Просто не губя двойно време, за да ми превеждат. А в това време аз просто нищо не правя. Стоя и слушам някакви как си говорят на техния си език. По-добре да употребя този ресурс и да говоря. От тук нататък вече да го говоря, да го чета езика и така нататък. Така, и постигане на пълна себереализация в избраната от вас посока. Не забравяйте, че както тук е поставен един човек и да той вижда определени върхове. След като си постави за цел на най-чучка там да се качи, той ще види нов връх. И ще намери нова посока. Той ще се реализирал до този връх. След това следва следващия. Следващия. С други думи, мита за Сизиф, както казва Албер Камю в своята велика книга, той си представя Сизиф щастлив, защото той непрекъснато изкачва нов и нов и нов хълм. Независимо, че прави едно и също. Но той доказва принципа на човека, че изкачвайки нови и нови върхове, ти просто се придвижиш напред, а не оставаш в подножието и гледаш как други се качват. Това е изключително важно. Сега, вече съвсем практически, ако желаете да се занимавате с това, надявам се, че сте си извадили добри заключения, а след това и може да ме попитате за малко повече подробности. Значи този процес на въпроси и отговори, въпросите са над 800, но там се крият и отговорите, вашите отговори.
Вие ще получите приспособления, техники, инструменти от мен, но отговорите са в самите вас, защото аз няма как да знам какво искате вие. Той отнеме между 10 и 12 часа съвместна работа. Имате три варианта за избор, поне за сега. Най-вероятно има дискутируем четвърти, който до сега не се е наложил. Едното е на живо, 3 дни по 4 часа с съответните почивки. Това е доста изтощително. Аз съм правил така и в един ден. Всичко в един ден за 12 часа, след което и аз и събеседника ми светим, защото това е огромно напрежение. Другия вариант е на живо пак 4 дни, обаче по 3 часа, отново с съответните почивки. Имаше варианти 6 дни по 2 часа. Също е възможно. Някой път се налага не 12, а 13 часа. Това не означава, че нещо повече дължите, а ако свършим за 10, беркет версин. Както се казва. Или по Skype и Facebook за 4 дни по 3 часа с кратки почивки. Сега ми предстои с една българка, която живее в Кипър, да направя същото по Skype. И ние сме се оговорили кога ще е първата сесия, какво правим, защо го правим. И от тук нататък, път след път, тя ще напредва и аз ще напредвам, за да й помагам, за да направи това, което тя желая. В края на този процес вие получавате детайлен анализ и план. Тоест пиша само аз, вие ако искате пишете. Не е задължително, аз пиша всичко. Въз основа на това аз ви правя анализа и аз ви подготвям плана. А вие се научавате и може да използвате този анализ и план за себе си, когато пожелаете от тук нататък. Вие го получавате готов. След една година пак може по тези точки отново да се попитате, да се анализирате вие самите и да направите нещо много повече. От тук нататък, както се казва, аз не съм ви необходим. Или просто с една консултация се придвижаме напред. Множество хора вече са преминали това. И то е резултат от взаимното ни съгласие по всяка точка от тези стъпки към успеха. Наистина, построяваме една стълба, по която просто трябва само да се изкачи. Като стълбите на шипка. Ако искате да стигнете до шипка, това е начин. Към него ви се предлага стратегия, се изпита инструментариум, т.е. проверени начини, методи, стратегии, инструменти за отлично провеждане на плана, който ще превърне мечтите ви в реалност. Ако вие следвате този план, успявате. Ако вие минете от София през Ихтиман, Пазарджик, Пловдив, след което там Стара Загора, вие на пътя Карнобат и не знам какво, вие стигате до Бургас. Няма начин да не стигнете, ако минете през тези места. Ако хванете пътя за Вакарел, нагоре, Монтана, това е съвсем друга посока. Затова казваме, че точният план ви довежда до точното място. А ако хванете пътя към Сливница, Драгоман, вече отивате и трябва да обиколите цялата земя, че да стигнете до Бургас. Без 400 км. Това вече става много нервно за всеки един човек. Това е безплановото тръгване. Абе, то аз ще тръгна, пък то ще си покаже. Ако тръгнете по улицата, ще видите колко много безпланови действия има. Например, всяка трета витрина пише отдава се под найем. Това са все хора, които някои са почнали някакъв бизнес, нещо са отворили, направили са, но не са си направили сметката. Те не са планирали правилно. Може и да не са планирали въобще, са мислили, че то ще стане от само себе си. Това е невъзможно. Всяко нещо изисква сериозно планиране. И най-вече нашия живот, защото всичко друго може да бъде заменено. Ако не съм планирал добре тая къща, гътам я строя друга. Но как си гътна живота? Как ще построя друг живот? Той е само един. Мисли се на време. Нататък. Минаваме на другия слайд. Тук съм написал нещо, което е пожелателно и интересно. Годините съм променил съдбите на много хора, те стъпиха на път със сърце. Сферите, в които бяха консултирани, съставляват цяла палитра от мечти, претворени в реалност. Това е нашата задача. Мечтите се превърнат в реалност. Иначе си е просто една весела фантазия на пейката пред блока. Моите клиенти създадоха успешни връзки, отличен бизнес, постигнаха забележителни резултати в кариерата си, намериха правилни учители, защото на някой това им е проблема, решиха окончателно здравните и душевните си проблеми, откриха своето поприще, удвоиха и утроиха своите приходи, хармонизираха своята личност и семейството си. Кой какъвто проблем е имал. Дали разбирате, че когато методът е правителен, той отговаря за всичко останало. Знаете, че ако аз искам да реша нещо генерално и правилно, най-вероятно има един метод, който ще реши всички мои проблеми.
За французите за известно време това е било гилотината, защото има човек, има проблем. Решава се по най-бързия начин. Разбира се, това е негативен пример. Има много позитивни примери. Например, един от тези варианти, това е идеята на Махатма Ганди, не насилие. Той освобождава така Индия от колониално господство. Това всички са считали за абсурдно, невъзможно. Как така без революция ще се освободи една държава? Една пушка не е пукнала, един човек не е убит, един нож не е изваден. По конституционен път. Абсурд, невероятно, но факт. Значи е възможно. И нататък, ние и до днес поддържаме тесни приятелски отношения, в които обмяната на идеи, съвети, връзки и печеливши действия продължава. Всички хора, които са минали през такъв тип обучение, през такава работа, са част от моя широк приятелски кръг. И това е много добре, тъй като те са успели да ми кажат много важни неща за себе си. Някои са споделили повече неща, отколкото са споделили с най-близките си хора. Някои от тях са плакали, други са се смяли, други са се цапали по главата и се казали, ма няма, това е възможно. Например, наскоро, преди 3 месеца с една дама, която е много успешна в своя бизнес. И аз се попитах, тя понеже на 65 години, до колко години смяташ да работиш? И тя каза 75. Нататък пенсия. До колко години мислиш да живееш? Горе-долу. И тя каза 100 години. Казах, добре, другите 25 години, на какъв стандарт искаш да живееш? Ами на този, на който живееш сега. С колко живееш? Горе-долу. 4000 лева на месец. Искаш да запазиш този стандарт. Значи за тези 10 години, веднага с калкулатор през нея, ти трябва да изкараш 2,5 милиона лева, за да живееш на този стандарт. Толкова струва. И тя казва, Викам, да, провери го ти, си човек на сметките. Не може архитект да не смята. Нима това е така? Да. Втори въпрос. Заплата плащаш ли си, като имаш фирма? Не. Трябва ли? Викам, първо плащаш на себе си. Ето, печалбата от фирмата, тя идва при мен. Колко ти викам печалбата от фирмата Лани? 40 000 лева. Я я раздели на 12, да видиш колко си получава всъщност на месец. Няма по 4 000 лева. Значи тя е под стандарта си, е живяла. А иначе оборотите на фирмата са 10 милиона евро. Тя строи къщи за 10 милиона евро. Толкова пари влизат във фирмата и тя ги дава на подизпълнители, защото не тя реди керамидите, не тя пуска парното вътре, не тя прави линиите за тока и така нататък. И това е истината, самата истина. С други думи, с такъв човек няма как да не сме приятели, защото по този начин аз му отварям очите. Това е обективната истина. Сабилизация, тази система ви дава пълната и обективна истина, в която се намирате днес. Така стоят нещата. Три думички, които ви подсказват всичко. Без никакво самозаблуждение. Защото всяка илюзия ви води към трап. Все някога това нещо ще се обърне срещу вас. Когато знаете пълната истина, вие сте щастливи. Може да е най-неприятната истина, но вие я знаете. А не е нещо, от което да се самозаблуждавате. И следващото. Сабилизация дава на човека верни инструменти и правилни действия, които водят до правилни резултати. Всяко едно действие, което вие сте направили, води до някакъв резултат. Има правилни действия, има неправилни действия. Правилните действия винаги водят до правилни резултати и обратното. Тоест, ние ще имаме на 800 въпроса генерални, 800 правилни отговора, които ще ви дадат до 800 правилни резултата. У вас остава само топката вие да направите това на практика. И толкова. Тя е диалог очи в очи, мисъл в мисъл, душа в душа, това с което започнах. Това няма как да стане инвитро, по някакви други начини, с инжекции, с венозно преливане на кръв. Всичко става в един откровен разговор. Предпоследния са. Индивидуални консултации. Нормално, това е нещо, което изисква много голям потенциал. Вие може да си представите колко метра книги съм прочел за това и колко практически опит. Аз съм в момента на 62 години. Дет се вика от моето раждане или там от първите години, от 4 годишен дядо ми е научил да чета и да пиша, съм почнал да се образовам. И до сега тия 58 години, след това съм правил. Няма как това нещо да бъде за жълти стотинки.
Така че това, което аз искам в момента, така оценявам своя труд, е 2000 лева. Ако вие решите да направите това нещо, винаги има такова предложение, идеята да имате шанс да го направите, а не само да чуете една лекция, да си тръгнете и да кажете, баткото много добре говори, е 2000 лева. Само за вас, ако до понеделник, разбира се, се запишете, струва 1500, ако ги внесете наведнъж, ако не, 4 по 400, като започваме от понеделник. Т.е. понеделник трябва да го внесете, за да тръгнете напред. Вие отделихте един час от живота си, за да дойдете тук и тази инвестиция се оценява и от мен по най-добрия начин. Вие решете трябва ли ви, не ви ли трябва. Може да го препоръчате на някой ваш приятел и той от ваше име да ми се обади до понеделник включително. Ако чувствате и мислите, че на някого това му трябва и вие успеете да го убедите да направи това. Естествено, че това нещо не е лесна работа, нито за мен, нито за човека, който се навива, но ние при всички случаи достигаме до, удряме до дъно. Така, като бонус при заплащане на цялата сума, получавате две допълнителни едночасови консултации. Един час е много време, тъй като аз ръководя този час, а не вие. Няма си говорим за времето и за щастливи неща, а само по работа. И по време на изпълнението на планове, тримесечно наблюдение и онлайн напъствие на всяка стъпка от реализацията. Поне 3 месеца след това ние ще бъдем в пълна връзка и ще знаете всеки един момент правите ли правилно нещата или ги правите неправилно. Всеки един резултат може да бъде обсъждан, това не е малко. Това е едно сериозно посвещаване, затова това има стойността на една добра месечна заплата. Но всъщност ние ще бъдем 12 часа заедно и след това 3 месеца заедно пак. Това даже е, според мен, евтино. Като знам колко струва това коучинг сесиите на други места. Като чуете думата коучинг, си представите много пари. Винаги. Чукаме следващия слайд. Ако искате да изпълните своята житейска мисия, не пропускайте следващите вебинари на себереализация. Някога това беше правилно за себереализация, т.е. следващите стъпки на себереализация и просто се запишете за индивидуална консултация. Най-добрият начин да предскажете бъдещето си е да го създадете самите вие. И отдолу има контакти. Същите неща ги имате вътре на това листче, което всеки един може да види. Там има една грешка, че е написано 4 пъти първо ниво. Там, където е на второто място първо ниво, там е второ ниво. Но другите неща са описани коректно. Имате възможност да зададете въпроси. Нещо интересно ли ви е? Имате ли някакви въпроси, практически, теоретични или нещо подобно? На топната всичко беше интересно. Значи, трябва до... Не знам колко часа да седим, да задаваме въпроси, но това трябва да се... Компютъра да го осмисли по някакъв начин, за да се дават и, задават и правилните въпроси, иначе трябва така да се задаваме. Както решите, имате възможност сега. Защото аз много неща ми подскачаш отвътре нещо, че не бях съгласна. Да речем, следващия момент... Горе-долу влизаме. Осмисляш и... Да, така е. На първосигнална система реакцията ми беше не, това не съм съгласна. Да, добре. Така че това всичкото не е просто нещо. Трябва да се осмисли, за да могат да се задават съответно. Чудесно. Ето, сега, понеже тук има една... Едно лище, с което правим ние мейлинг листа. Този видеозапис ще го получите. Той ще бъде качен в YouTube, който иска може да го гледа, не само вие, може да го препращате на който вие пожелаете, но накрая се запишете, за да получите този видеозапис, линк към него, както и от предишните две неща, които проведохме тук. Всеки получава всичко напълно, с изключение на отстъпките, които винаги отстъпката е с време. Знаете, има сезонно намаление, сега е сезонно намалението. Великденско намаление, както се казва. Така, някакви други въпроси имате ли? Въпрос не, но искам да кажа, че всичко беше абсолютно вярно и абсолютно точно. И действително няколко от нещата съм начала в книгите, които се цитира. И аз да, време дойде целия вид на изложението. Благодаря. Аз думата абсолютно не мога да кажа. Абсолютно няма нещо абсолютно на света, но поне говорих неща, които сами аз съм проверил в живота си и с живота си.
Така че не е имало нещо, което да го кажа, просто само защото съм го прочел или някой ме го е внушил по някакъв особен начин, докато спя или в някакъв спиритически сеанс. Аз, например, не съм съгласна с тази финансова надпревара на нещата. Човек може да иска неща, които го удовлетворяват, но не непременно те да му носят някаква финансова... финансов отговор на това. И няма да забравя едно интервю на Нешка Рога, в което обясняваше, като са били в Япония, как някаква жена на улицата чистила една решетка на канал и някакво листо, което не можело да извади. И цялата й енергия била вложена в това и какво удовлетворение получила, като успяла да измъкне листото и да изчисти този канал. Едва така ми се запечата в съзнанието и просто го усещам наистина като някакво страхотно удовлетворение. Независимо, че това е нископлатен труд, примерно. Да, това, от всичко това, което казах, аз дадох примери и с тази сфера. Има хора, които се интересуват много от това. В този смисъл тази система е и за тях. Но аз казах, че трябва да получи човек и телесно, т.е. материално удовлетворение, и душевно удовлетворение, неговото его да е на място, и духовно удовлетворение. Който иска без нещо, той просто тези въпроси ги прескача. Минаваме на тези, които той иска да има. Но аз задавам всички въпроси подред, за да може човека да има един точен списък, да картографира своя живот. Тогава той знае. Той казва, аз не се интересувам от това, но аз знам какво имам. Знам какво притежавам. Знам колко получавам. Знам колко искам да получавам. Ние с този човек не се надпреварваме. Това не е от неговите цели. Той поставя целите, аз не му поставям цели. Аз само го питам. Удовлетворен ли си от това? Ако той каже не, и аз тогава му предлагам какво да направи, че да бъде удовлетворен в материалната сфера. Ако той духовно не е удовлетворен, там идват моите предложения. Това са тия 4 срещи само? За 12 часа. Това успяваме да го реализираме. За мен стига, да. И за хората стига. До сега нямаме гаф. Най-много са били 14 часа. При много трудни събеседници. По трудни разбирам хора, които са на високо ниво, имат много високи цели. Или неща, които изискват специфика, моя подготовка, защото има хора, които се занимават с дървообработване, с най-различни неща. И той иска, примерно, имаше такъв човек, който се занимава с рязане на дървета, професионално машини за рязане на дървета, палетиране и така нататък. И аз трябваше да навляза в една специфика, за да мога да му дам съвет, защото той искаше да разшири бизнеса си. Той главно заради това искаше. Имаше и някакви лични проблеми човека. Но, за щастие, той премина сега на съвсем друго ниво. Просто защото намерихме правилните отговори. Това за 12 часа, това всичкото нещо може да се реализира. Може да се реализира, аз това казвам. На мен ми е отнело много време, за да стигна до там. Да, но се оказва, че може за по-кратко да стане. Някакви други въпроси да имате? Да, кажете. Смятате ли, че общо взето тази система, отколкото аз разбрах, че човек има силата да моделира своя живот, да моделира целите си. Смятате ли, че по някакъв начин може и да се акцентира върху околната среда и върху околните... Тоест, има неща, които да са извън нашия контрол, те също влияят върху човека, като околни фактори или неща, които човек много ги приема като пречки. Пречката, има ли пречка за водата някъде? Има ли нещо, което, през което водата да не може да премине? Как мислите? Няма такова нещо. Има ли вода, която да не стига до целта си? Няма такава. Няма вода, която да е тръгнала от някъде и да не е стигнала до там, до където тя желае. Тя заобикаля всички прегради, преминава от ляво, от дясно, острите камъни ги избягва, даже ги овалва и ги прави гладки. Тя може да се превърне в всяко едно агрегатно състояние, може да стане на лед, на пара, отново да просълзи, пак да изтече и в нея се ражда и живот. Значи ако човек възприеме тази
стратегия, тя е най-правилната. Избягване на опонентите, намиране на съмишленици. Избягване на сблъсъците, намиране на заобиколен път за достигане на целта. Тези външни фактори, те са важни. Ние не можем да променим земетресението, ураганите и прочие, но ние може да ги предвидим относително и да търсим най-лесния вариант да ги избегнем, да не сме в окото на циклона. Няма какво да правим там. Няма защо да бъдем там. Например, двама мои приятели бяха по време на голямото земетресение в Непал. И тези двама човека се измъкнаха като по чудо. Тоест, те не знаеха, че това ще се случи, но след това предприеха най-правилните действия. В момента, който се случва, те не са били на място, където да бъдат напълно застрашени, но след което те предприемат най-верните действия. Даже единия беше с децата си там и той остана още 40 дни в Непал, за да може да помага на хората в бедата. Той имаше и финансови възможности за това. А пък другият човек изведе хората по най-правилния път. Те даже дори не взеха самолет от място, където трябваше да летят. От Луква не летяха до това, си тръгнаха и си прибраха пеша. И то по най-верните и правилни пътища. Тъй, че има неща, които няма как да предвидя и да противостоя на тях, но мога да се подготвя предварително, знаеки, че това е така или че не, като отида в сеизмична зона, аз съм бил няколко пъти в Япония, просто задължително е човек да знае, че това е място на сериозна сеизмична дейност. Ако човек е някъде по Филипините, знае, че на всеки 10 дена изригва едно вулканче. Малко голямо, значи трябва да знае какво ще прави. Имате контакти там, ако имате въпроси, всичко, аз отговарям безотказно. Известно време ми трябва да обработя този видеозапис и да го кача. Ще получите и другите два видеозаписа и всичко ще бъде наред. Някакви други въпроси? Да разкажа само един интересен случай. Миналата година ви беше по-миналата някъде с възможността стане едно секундно натресение, 5 дни. И от обяд аз някъде, като интуиция, усещам, че ще има земетресение. Със страх. Защото аз си лягам, не знам какво да правя. И през нощта стана това земетресение, всички нови излезнаха навънка, ще се стояхме. После звъня на един приятел и му казвам така и така, аз го усетих това. И той, защо не ми се обади? Вика, какво ще правиш? Слизаш долу, качваш се в джипа и седиш в колата. И аз му казвам, чакайте човек, аз нямам ни кола, ни джип. Къде да седе сама жена посред нощ, 2 часа или колко, мечта всичко може да ми се случи. И той му казва. Просто само като факт, ето знам нещо, обаче какво да направя при положение, че много се глобове, тоест, аз не можах да реша този интуитивен, абсолютно знаеш проблем, че ще настъпи. Случка. Има случка, затова човек трябва да се готви за такива моменти в живота си, защото някой път това може да му косва живота или на неговите близки. Затова хората учат бойни изкуства, учат се как да преодоляват определени проблеми, по някакъв начин се застраховат, казано във всички планове, от материален, през морален и духовен, тъй че да имат отговор на тези ситуации. Много малък процент са тези хора. Няма значение, все по-голям стават. 100% са два сигурно, даже и два са много спорени. Все повече стават тези хора и започват да... Бавно се развиваме човечеството. Слава Богу. Да, човечеството е в малко детски период на своето развитие, като по-порасне малко. Ще научим и повече. Това е една възможност човек да мине на друга писта, по друг начин да живее живота. Един още един любопитен факт ще ти кажа, Саша, извинявай, че секунда. Една приятелка, значи вървим с нея някъде към стадиона, този участък, стадион Силлески, и тя казва, приятелят ми е тук. Е, че къде ти е приятел, никъде не го виждам.
Щом заболи, значи той е в радиус някъде в две пресечки. И действително Да, това е нещо, което няма. Няма как да управляваме. Да. Няма как да управляваме, ако може да развием такава сетивност. Аз говоря за неща, които са ясни, точни, измерими и смислени. Да, разбира се, аз съм виждал какви ли нещо готири. Левитации, какво ли не съм виждал, даже съм заснемал през живота си. Тези неща съществуват, но ние няма как да ги постигнем. Поне за сега човекът няма как да ги постигне. Не може, това не е нещо, което не може да се научи. Виждал съм и прочутия Тора на два пъти в Индонезия, който тръгва срещу него с оръжие, замахваш и оръжието се убива от въздуха около него. Той създава така наречената златна камбана. Той никога не е научил живота си на това, само той го може. И толкова. Това са феномени. Или Шри Чин Мой. Нали, заснете рекорд на Гина 6200 кг, той вдига от лежанка. Наистина ги вдига. Да. И до там приключва въпроса. Никой не знае как го прави. Той казва много просто, концентрирам енергия си. При това той се усмихва, когато ги вдига. Това е подготвено от Гинес, това не има етап. А е слабичък, не е... И той е нормален мъж. Нормален. Нормално добре развит мъж. Да. И той бяга 30 дни без спиране. Аз съм бягал 3 дни без спиране и знам какво е. Ултрамаратон, еверестки маратон. Но този човек бяга 30 дни без никакво спиране. Само взима храна и вода. И това е. Но ние не знаем как това става. Той има много ученици, много последователи. Нито един не може да стигне дори една стотна от неговите възможности. Но е възможно точно с концентрация. Аз по такъв... Това са нашите местинарки. Да. По същия начин, ходенето по огън, аз съм ходила по стъкла. Да. Нали, аз съм си ги чупила току-що начупени, шишета, буркани, каквото захванете и слагат в един кашон плитък. Да. И почваш да стъпваш по тях. Стъпваш, ходейки така се едно, без нито едно порязване. Да. Това е... Да, това са неща, които някои се освояват, някои не се освояват, но това, което аз ви предлагам е нещо, което се освоява, което дава категоричен резултат. Няма нужда да му баем, да мислим, да се молим Богу горещо. Това предложение важи по всяко време, нали? В смисъл, човек може по всяко време да се Когато кажете, да. Аз непрекъснато имам хора. На месец поне по 3-4 имам такива, които идват и казват да. Само да се съчете общото свободно време, нали? Взем, разбира се, това не е лесно. Аз съм много заед, но винаги намирам време за това. Да, и се променят много животи. Абсолютно практично. Тоест няма как. Следно да закарате колата си на ремонт. Ако тя не излезе от ремонтирана, значи човека не върши работа. Язък, че е отворил това. Сега колата ние сме самите ние, нашия живот. Пълна гаранция за това. Разбира се, сега съм ви спестил един куп изказвания на хора, които са минали, как се променили живота и прочее. Тази ефтина част от рекламата съм пропуснал. Важното е по същество.